Buenos días. Добър ден. Yo no soy de Plovdiv, ¿eh? Аз не съм от Пловдив. Аз съм, Soy Iván. Yo no. Bueno. Empezaba Marto la reunión Марто започна събранието con unos versículos en 1 de Corintios, capítulo 2, с няколко стиха от 1 до Коринтияни 2 глава, donde hablaba unas palabras que Pablo decía, където казва едни думи, които Павел е казал. ¿no? Y un poco Pablo se presentaba de esta manera a los corintios. И малко Павел се представя по този начин на коринтияните. Y nosotros muchas veces, pues como nos anima, ¿no? Cuando salimos aquí a hablar, nos animas estas palabras de Pablo. И нас много пъти, когато излезем тук да говорим, ни насърчават те Павлови думи. Porque vemos un hombre como Pablo Дори да виждаме един човек като Павел y cómo él se presentaba con temor, con temblor. и как той се е представял с страх и трепет. Y digo, bueno, pues ya no soy yo solo, ¿no? И си казваш, добре, значи не съм само аз така. Pablo mismo pues tenía temblor, Pablo mismo tenía nervios, tenía temor de salir aquí a hablar la palabra. Самия Павел е имал трепет, имал нерви и притеснява се да излиза и да говори. Pero hay otra parte que no muchas veces leemos. Обаче има и друга част, която не я четем много пъти. Y quizás es la parte que nosotros tenemos que estar buscando, ¿no? Cuando hablamos de parte de Dios. Обаче тази е частта, която ние трябва да търсим, когато говорим от Божия страна. Pablo dice aquí Павел казва тук, que no quería, como Marta ha compartido, que él no quería saber otra cosa sino a Jesucristo както Марто сподели, че той не иска да знае друго, освен Христос y a este crucificado, и то разпънат. ¿no? Y él dice en el versículo 4, И казва в 4 стих, dice, ni mi palabra ni mi predicación fue con palabras persuasivas de humana sabiduría, sino con demostración del Espíritu y de poder. казва, и говоренето ми и проповядването ми не ставаха с убедителни думи на мъдростта, а с доказателство от духа и от сила. Y él está diciendo de que no utilizaba palabras muy convincentes para hablar a la gente. И той казваше, че не използва така много убедителни думи, за да говори на хората. Y no porque él no tuviera. И не защото не ги е знаел. Si hemos estudiado o hemos leído un poco acerca de la vida de Pablo, Ако сме изучавали малко и сме чели така за живота на Павел, pues vemos que él era un hombre culto, era un hombre que sabía. виждаме, че той е бил образован човек, който е знаел. No era un hombre como Pedro. Не е бил човек като Петър. Él, yo creo que tenía palabras persuasivas, yo creo que él tenía palabras cultas para hablar. Аз вярвам, че имал така изразителни думи, имал е така на високо ниво думи да говори. Yo creo que era un hombre con sabiduría también de este mundo. Аз вярвам, че един човек също е бил с мъдростта на този свят. Pero no era algo que él quisiese utilizar para hablar de la palabra. Обаче не беше нещо, което той желаеше да използва, за да говори от Словото. Sino lo que él quería Но той желаеше, era que la palabra това, което той желаеше, беше Словото fuera acompañada de demostración del Espíritu y de poder. да бъде придружено с доказателство от духа и от сила. Y eso es lo que nosotros tenemos que estar buscando, ¿no? И това е, което ние трябва да търсим. Que lo que hablemos За това, което говорим, esté acompañado de demostración y de poder del Espíritu Santo. да бъде придружено с доказателство от духа и от сила. Que no sean palabras nuestras. Да не бъдат наши думи. Porque si hay alguien que puede convencer Защото ако има някой, който е способен да убеждава de la palabra de Dios, за Божието Слово, es el Espíritu Santo. това е Светия Дух. Si hay alguien que puede traer frutos a nuestra vida de arrepentimiento, Ако той, който може да докара плод на покаяние в живота ни, es el Espíritu Santo. ако има някой, който може да докара, това е Светия Дух. Si hay alguien que puede traer claridad a lo que estamos escuchando, Ако има някой, който може да даде яснота на това, което чуваме, es el Espíritu Santo. това е Светия Дух. Porque como dice en el versículo 9, Защото, както казва 9 стих, dice, antes bien, dice, como está escrito, cosas que ojo no vio, ni oído yo, ni han subido en el corazón del hombre, son las cosas que ha preparado para los que le aman. казва, а както е писано, каквото око не е видяло и ухо не е чуло и на човешкото сърце не е идвало, това е приготвил Бог за тези, които го любят. Ahora, ¿cómo vamos a hablar nosotros cosas que no hemos visto? Сега, ние как можем да говорим за неща, които не сме видели? ¿Cómo vamos a hablar cosas que no hemos oído? Как да говорим за неща, които не сме чули? ¿De qué manera? По какъв начин? ¿Cómo podemos nosotros hablar esto? Как ние можем да говорим за това? Por eso Pablo decía Затова Павел казваше, que la palabra que él hablase
че думите, които той говори, fuera con demostración de poder del Espíritu Santo. бяха доказателства от духа и от сила. En el versículo 10 И в 10 стих dice, pero Dios nos la reveló a nosotros por el Espíritu, porque el Espíritu todo lo escudriña aun lo profundo de Dios. казва, но на нас Бог откри това чрез духа, понеже духът изследва всичко, дори и Божиите дълбини. El Espíritu de Dios es el que revela su palabra. Божият дух е този, който открива Словото. Dice, porque ¿quién de los hombres sabe las cosas del hombre, sino el Espíritu del hombre que está en él? Казва, защото кой човек знае какво има в човека, освен духът на човека, който е в него. Dice así tampoco nadie conoció las cosas de Dios, sino el Espíritu de Dios. Така и никой не знае какво има в Бога, освен духът на Бога. O sea que si sabemos algo, Така че ако знаем нещо, si hablamos algo, ако говорим нещо, que todo sea por medio del Espíritu Santo. всичко да бъде чрез Светия Дух. Él es el que tiene que traer claridad a nuestra vida sobre la palabra. Той е този, който трябва да донесе яснота в живота ни за Словото. Él es el que nos tiene que revelar la palabra. Той е този, който трябва да ни открие Словото. Por eso a mí antes de empezar, Затова аз, преди да започнем, a mí me gustaría pues que orásemos, ¿no? на мен би ми харесало да се помолим. Y que pidiésemos que el Espíritu Santo traiga claridad sobre la palabra hoy, ¿no? И да помолим Светия Дух да донесе яснота за Словото днес. Que no sean palabras de Juan, Да не бъдат думи на Хуан, ni de Marto, ni de Yasen, нито на Марто, нито на Ясен. que sean palabras de Dios Да бъде Божи думи y que el Espíritu Santo traiga revelación и Светия Дух да донесе откровение. y que traiga frutos a nuestra vida. Да донесе плодове в живота ни. Pues sí, Señor, te damos gracias, Dios. Благодарим Ти, Господи. Gracias, Señor, porque tú nos has dado la palabra, Dios. Благодарим Ти, Господи, че Ти ни даде Словото, Господи. Pero te pedimos, Señor, que tú también nos la reveles, Dios mío. Но те молим, Господи, Ти също да ни го откриеш. Que tú nos traigas claridad sobre lo que se vaya a hablar, Dios mío. Ти да хвърлиш яснота върху това, което ще се говори. Que podamos entender qué es lo que tú nos quieres decir hoy, Señor. Да можем да разберем какво ще да ни кажеш днес, Господи. Gracias, Señor, por cada corazón que quiere recibir en esta mañana tu palabra. Благодаря Ти, Господи, за всяко едно сърце, което днес желая да приеме Словото Ти. Aclárala, Señor. Изясни го, Господи. Revélala, Señor, a los corazones, Dios mío. Открий го на сърцата, Господи, Господи. Que seas tú en esta mañana quien hable, Señor. Да бъдеш Ти този, който говори днес, Господи. Que seas tú quien venga a nosotros, Dios mío. Да бъдеш Ти този, който идва към нас, Господи. Gracias, Señor. Благодаря Ти, Господи. Bueno, estamos viviendo un tiempo difícil Добре, живеем едно трудно време. y cuando escuchas las noticias o escuchas a la gente hablar, И когато слушаш новините или хората да си говорят, hay un tema que está mucho ahora, ¿no? En medio de nosotros, bueno, en medio del mundo. има една тема така, която се върти доста в света. ¿De qué es lo que se habla últimamente más? И за какво се говори най-много напоследък? La crisis. За кризата. Vivimos en el año de la crisis. Живеем в годините на кризата. Los chinos cada año tienen el nombre de un animal. Китайците за всяка година имат по едно име на животно. Nosotros vivimos en el año de la crisis. И ние сега живеем в годината на кризата. Todo el mundo habla de crisis. Всички говорят за криза. Y es verdad, es así, ¿no? И истина е така. Marco lo sabe bien. Марто много добре го знае. Él está ahí en la tienda, en el magazine, Той е там в магазина y todos los días, Juan, es que no entra nadie, no se vende nada. и всеки ден вика, хлам, никой не влиза, не се продава нищо. A veces yo le pincho un poco. Понякога аз така го ръчкам малко. ¿Ok? ¿Se vende o no? И го казвам, какво, продава ли се или не? No, no está esto, mi amor. Казвам, не, днеска няма също. Y bueno, son tiempos que tenemos que estar viviendo, ¿no? Това са времена, които трябва да ги живеем. Y es cierto, hay una crisis mundial, И вярно, има една световна криза, pero también tenemos que aprender a vivir en estos tiempos, ¿no? обаче също трябва да се научим да живеем и в тези времена. Pero hay algo mucho peor, ¿no? Обаче има нещо още по-зле, Que una crisis económica, отколкото една икономическа криза. que es una crisis espiritual. Това е една духовна криза. Y esa es la que tenemos que tener cuidado y tenemos que tener temor, И това е за което трябва да сме внимателни и от което трябва да се боим. de no caer en una crisis espiritual, ¿no? Да не изпаднем в една духовна криза. Y hay aquí un salmo, И тук има един псалм, donde vamos a mirar unas cosas. където ще погледнем някои неща. Y es lo que últimamente, pues Dios me está hablando, ¿no? Това е което напоследък Бог ми говори. Yo quería buscar algo nuevo, Иска да потърся нещо ново, pero es lo que tengo, ¿no? обаче това е което имам. Estuve compartiendo allí en Plovdiv y en Burgas, Споделя го там в Пловдив и Бургас, pero es lo que hay. обаче това е което имам. Y mientras que Dios no dé otra cosa, И докато Бог не ми даде друго, es lo que hay. това е което имам. El Salmo 107, В 107 псалм, забравя се там някакви записки.
Estaba buscando aquí la hoja y digo, ¿dónde estará? Я търсих си тук листчето, виках къде е. Y vamos a empezar a partir del versículo 1. И ще започнем от първи стих надолу. Dice, alabad al Señor porque es bueno, porque para siempre es su misericordia. Казва Псалм 107 от първи стих надолу. Славете Господа, защото е благ, защото Неговата милост е вечна. Aquí nos está dando un consejo, ¿no? Тук ни дава един съвет. Está diciendo que alabemos a Dios, ¿no? Казва да славим Господа. Por un motivo, Поради една причина. porque dice que Él es bueno. Защото казва, че е благ. Че ¿Es bueno Dios? Добър ли е Бог? Благ ли е Бог? Es bueno. Добър е. Y por ese motivo tenemos que alabarle. И поради тази причина трябва да го славим. Y también hay otra razón, Също казва и друга причина. por su misericordia. Поради милостта му. Si no fuera por su misericordia, Ако не беше поради милостта му, ninguno de nosotros estaríamos aquí hoy. никой от нас нямаше да е днес тук. Por la misericordia de Dios, Поради Божията милост, nosotros hoy podemos escuchar su palabra ние днес може да слушаме Словото му y podemos tener la oportunidad de que Dios haga una obra en nuestras vidas, ¿no? и може да имаме тази възможност Бог да извърши едно дело в живота. Y no es por nada que nosotros hayamos hecho, И не е заради нещо, което ние сме направили, no es porque hayamos caído en drogas, и не е защото сме били с дрога, no es porque hayamos tenido muchos problemas, или не е защото сме имали много проблеми. es porque Dios tiene misericordia de nosotros. Това е защото Бог е милостив към нас. Y por eso nosotros hoy tenemos la oportunidad de poder recibir de Él. И затова днес имаме възможността да може да получаваме от Него. Y yo creo que son dos motivos más que suficientes para alabarle. И аз вярвам, че това са две причини повече от достатъчни, за да го славим. Ahora, ¿quién son los que tienen que alabarle? Сега, кои са тези, които трябва да го славят? En el versículo 2 Във втори стих dice los redimidos de Jehová, los redimidos del Señor, казва изкупените на Господа, los que han sido redimidos del poder del enemigo. които Той изкупи от ръката на врага. Nosotros en otro tiempo Ние в друго време vivíamos bajo el poder, bajo el dominio del enemigo, ¿no? живеехме под властта, под надмощието на врага. Todavía hay algunos que todavía están en esta situación, И все още има някои, които са все още в същата ситуация. pero pueden ser libres. Обаче могат да бъдат свободни. Dios puede traer libertad a tu vida. Бог може да донесе свобода в живота ти. En otro tiempo vivíamos en este mundo, В други времена, живеейки в този свят seguimos viviendo en el mundo, и продължаваме да живеем в този свят, pero ya muchos de nosotros no somos de este mundo. обаче вече много от нас не сме от този свят. Pero hay todavía algunos que todavía son de este mundo, Обаче има някои, които все още са от този свят. ¿no? Pero Dios te puede traer libertad. Обаче Бог може да ти донесе свобода. El otro día, el viernes en la reunión se habló mucho sobre esto, sobre la libertad, Оня ден в петък на събранието се говореше много за свободата. sobre la verdadera libertad. За истинската свобода. En Juan creo que 8 dice, conocerás la verdad y la verdad te hará libre. Мисля, че в Йоан 8 казва, че ще познаете истината, истината ще ви направи свободни. ¿Para quién es la verdad? Сега, кой е истината? Cristo. Христос. Si queremos ser realmente libres, И ако искаме да бъдем наистина свободни, si queremos realmente disfrutar de lo que Dios nos quiere dar, ако наистина желаем да се наслаждаваме на това, което Бог ни дава, el único que nos puede dar libertad es Cristo. единственият, който може да освободи е Христос. Y estos son las personas que han recibido a Cristo, las personas que están disfrutando de esta libertad, И тези са хората, които са приели Христос, които се наслаждават на тази свобода. son los que tienen que estar agradecidos, alabando a Dios, Те са, които трябва да бъдат благодарни, славейки Бога. porque Él es bueno Защото Той е благ y porque es misericordioso, и защото е милостив. porque tiene misericordia de nosotros. Защото е милостив към нас. Y empieza a poner algunos ejemplos, ¿no? И тук започва да дава няколко примера. En el versículo, vamos a leer primero del 4 al 6. И първо ще прочетем от 4 до 6 стих. Dice, anduvieron perdidos por el desierto, por la soledad, sin camino, sin hallar ciudad donde vivir, hambrientos y sedientos, su alma desfallecía en ellos, entonces clamaron al Señor en su angustia y los liberó de sus aflicciones. Казва, те се скитаха в пустинята по пуст път и не намираха населен град. Гладни и жадни душата им примираше с тях. Тогава извикаха към Господа в бедствието си и Той ги извади от притесненията им. Está hablando de personas que dicen que vivían perdidas, Говори за хора, които казват, че живееха изгубени. perdidas en el desierto. Изгубени в пустинята. En el desierto no hay camino, В пустинята няма пътища. y es imposible hacer caminos. И невъзможно да се правят пътища. Si tú intentas hacer un camino en el desierto, Ако ти се опиташ да направиш един път в пустинята, a los 2 días ya no existe. след 2 дена вече няма да го има. La arena lo ha cubierto todo. Пясъкът ще покрие всичко. No hay señales. Няма знаци.
No hay una señal que te indique a dónde tienes que ir o por dónde tienes que ir. Няма някой знак, който да ти посочва на къде трябва да вървиш или откъде трябва да преминеш. Porque si intentaran ponerlas, Защото ако се опитали да ги поставят, la arena lo cubriría y no serviría para nada, ¿no? пясъкът ще ги засипе и нямаше да се вижда нищо. Y nuestra vida sin Cristo es así, ¿no? И нашия живот без Христос е такъв. Vivimos perdidos, Живеем изгубени, sin dirección, без посока, en soledad в самота y sin un lugar donde descansar, ¿no? и без място, където да отдъхнем. ¿No? Y en esta situación И в тази ситуация dice que clamaron. казва, че извикаха. A veces nosotros tenemos que estar viviendo situaciones difíciles. Понякога ние трябва да живеем в трудни ситуации. Ahora, ¿qué hacemos cuando estamos viviendo situaciones difíciles? Сега, как постъпваме, когато живеем в трудни ситуации? A veces nos conformamos, Понякога се задоволяваме с това. decimos que es lo que nos ha tocado vivir, Казваме си, че това е, което ни се е паднало да живеем. o a veces nos rebelamos contra estas situaciones. Или понякога се бунтуваме срещу тези ситуации. Y es lo que tenemos que estar haciendo, ¿no? И това е, което трябва да правим. No tenemos que conformarnos a vivir en un desierto. Не трябва да се задоволяваме с това да живеем в една пустиня. No tenemos que conformarnos a estar viviendo sin dirección. Не трябва да се задоволяваме с това да живеем без посока. No tenemos que conformarnos a vivir sin un lugar donde vivir. Не трябва да се примиряваме с това да живеем без едно място, където да живеем. Estas personas no se conformaron, Тези хора не се примириха hicieron algo. и направиха нещо. Dice que clamaron. Казва, че извикаха. Muchas veces nosotros oramos. Много пъти ние се молим No es malo orar, и не е лошо да се молиш. es bueno Добро е y es necesario. и е необходимо. Pero hay algo más, Обаче има и нещо повече. que es el clamor, И това е clamar. да умоляваш, да викаш. Como dice aquí, entonces clamaron, Sí, нормално. gritaron. Aquí en la Biblia alguna dice que gritaron. Тук казва в Библията българската, че извикаха. Ahora, ¿cuándo gritas? Сега, кога викаш? Cuando quieres que alguien te escuche bien, Когато искаш някой да те чуе добре. cuando quieres que alguien preste atención a lo que tú estás diciendo, Когато искаш някой да обърне внимание на това, което ти казваш. o cuando estás enfadado. Или когато си ядосан. Los chicos de la carpintería lo saben bien. Момчетата за родилата го знаят много добре. A veces se me trabo un poco y grito. Понякога малко така се ядосам и викам. Después me siento mal, ¿no? После се чувствам зле. A veces grito. Обаче понякога викам. Y gritamos cuando no podemos más. И викаме, когато не можем повече. Cuando ya no puedes con palabras normales Когато вече не можеш с нормални думи y sale ese grito de ti. и излиза този вик от тебе. Y a veces no tenemos que vivir en situaciones tan fuertes И понякога трябва да живеем в толкова силни ситуации, que gritar. че да извикаме. Señor, ayúdame, Господи, помогни ми, porque ya no puedo más. защото вече не мога повече. Porque no sé qué hacer. Защото не знам какво да направя. Estoy dando vueltas, Върта се в кръг pero no encuentro solución. и не намирам изход. Dice que clamaron. Казва, че извикаха ¿Y qué hizo Dios? и какво направи Бог? Dios es sordo, ¿no? Бог е глух, не? No escuchó. Не е чул, не? Dice que Dios escuchó. Казва, че Бог ги чу. Dice que los liberó de sus aflicciones, Казва, че ги избави от притесненията им los dirigió и ги поведе y les dio ciudad donde vivir. и им даде и ги заведе до населен град, където да живеят. No. Dios escucha nuestro clamor. Бог слуша нашия вопъл. Dios escucha nuestro corazón. Бог чува нашето сърце. Y cuando estamos en estas situaciones, И когато сме в такава ситуация, Él puede hacer una obra en nuestras vidas. Той може да извърши едно дело в живота ни. Yo sé que cada uno de nosotros tenemos situaciones de estas. Аз знам, че всеки от нас има такива ситуации. Yo sé que hay cosas en nuestra vida que estamos cansados de luchar por ello. Аз знам, че имаме неща в живота, с които вече сме се уморили да се борим. Yo sé que hay vicios entre nosotros que no sabemos cómo deshacernos de ellos. Аз знам, че имаме пороци сред нас, от които не знаем как да отхвърлим. Pero Dios es poderoso. Обаче Бог е могъщ Nos puede ayudar. и може да ни помогне. Yo sé que entre nosotros hay personas que tienen vicio de fumar. Аз знам, че сред нас има хора, които имат порока да пушат. No tanto en el centro, И не толкова в центъра, porque hay una ley que no se puede. защото има един закон, който забранява. Pero los que viven fuera del centro, Обаче тези, които не живеят в центъра, no hay esta ley. там го няма този закон. Pero hay este problema. Обаче го има този проблем. Y yo sé que muchos quieren dejarlo. И аз знам, че много искат да го оставят. Y yo sé que muchos están cansados de dar vuelta a este mismo problema y no lo consiguen. И аз знам, че мнозина са уморени да се въртят в този същия проблем и искат да намерят изход и не го постигат. Clama a Dios. Извикай към Бога. Dios es poderoso. Бог е могъщ. Dios te puede ayudar. Бог може да ти помогне. Dios te puede quitar ese vicio. Бог може да отмахне този порок. Pon tu parte, Постави твоята част. pero Él te puede ayudar.
За да може, обаче той може да ти помогне. si tú realmente estás dispuesto. Ако ти наистина си готов, Yo tengo fe аз имам вяра, en que Él te puede ayudar. че той може да ти помогне. Nos ayuda a nosotros, Помогне ни на нас Él también te puede ayudar. и той също може да ти помогне. ¿No? Dice que clamaron y Dios les liberó. Казва, че извикаха и той ги избави. Hay otros vicios. Има други пороци. Hay muchas cosas que nos hacen dar vivir en un desierto. Има много неща, които ни карат да живеем в една пустиня. Pero Dios es poderoso para liberarnos. Обаче Бог е силен да ни избави. Lo único que tenemos que hacer es pedírselo. Единственото, което трябва да направим е да го поискаме. Clamar, Да извикаме. gritar. Да крещим. No puedo más, Señor. Не мога повече, Господи. Yo recuerdo cuando llevaba poco tiempo en Reto. Аз си спомням, когато не бях от дълго време в Рето. Yo quería lo que estaba viendo. Аз желаях това, което виждах. Pero no me cansaba todo. Обаче всичко ме измаряше. Yo quería coger las cosas que estaba viviendo, Исках да взема нещата, които живеех. pero no podía, Обаче не можех. porque lo quería hacer por mi fuerza. Защото исках да го направя с мои сили. Y todo me cansaba. И всичко ме изтощаваше. No me gustaba el responsable, Не ми харесваха отговорниците no ми. me gustaban las normas, Не ми харесваха нормите. no me gustaba que alguien estuviera conmigo las 24 horas. Не ми харесваше някой да бъде с мен 24 часа. Y clamé, И извиках. grité, Викнах. Señor, yo quiero que tú hagas la obra en mi vida, Господи, аз искам да направиш, да извършиш делото си в живота pero ми. no puedo, Защото не мога. estoy cansado. Уморен съм. Si tú no haces algo, yo me voy. Ако ти не направиш нищо, се тръгвам. ¿Pero a dónde iba? Обаче къде отивах? Al desierto. В пустинята. Y Dios hizo la obra. И Бог извърши делото. No cambió nada a mi alrededor. Не промени нищо около мен. Todo seguía igual. Всичко продължаваше по El същия mismo начин. responsable, Същия отговорник, las mismas normas, същите норми, la misma casa. същата къща. Mi alrededor no había cambiado. Около мен нищо не се беше променило. Había cambiado algo en mi interior. Беше се променило нещо вътре в мен. A veces nosotros buscamos llenarnos con lo exterior. Понякога ние търсим да се изпълним с заобикалящото ни A външно. veces pensamos que teniendo muchas cosas vamos a ser felices. Понякога мислим, че вършики много неща ще бъдем щастливи. A veces pensamos de que si nadie nos dice nada vamos a estar mucho mejor. Понякога си мислим, че ако никой не ни казва нищо, ще си бъдем много по-добре. Pero la verdadera felicidad Обаче истинското щастие no está basada en las cosas que tenemos o las cosas que nos rodean, не е основано на нещата, които имаме или нещата, които ни заобикалят, sino en lo que hay en nuestro interior. но на това, което имаме вътре в нас. La verdadera felicidad es del interior, no del exterior. Истинското щастие е отвътре, не е отвънка. Dios no obra en nuestras vidas con lo exterior. Бог не работи в живота ни с външното. Dios obra en nuestra vida con lo interior, Бог работи в живота ни с вътрешното, en nuestro corazón. в сърцето ни. Ahí es donde Él empieza a hacer la obra. Там е, където Той започва да върши дело. Las cosas van a seguir igual. Нещата ще продължават същите. Vas a tener que seguir viviendo con las mismas personas. Ще трябва да продължиш да живееш със същите хора. Vas a tener que estar viviendo en la misma situación. Ще трябва да живееш в същите ситуации. Pero no se trata de que la gente cambie. Обаче не става въпрос за това хората да се променят. No se trata de que tu entorno cambie. Не става въпрос за това положението да се промени. No se trata de que el mundo cambie. Не става въпрос за това света да се промени. Se trata de que nosotros cambiemos. Става въпрос за това ние да се променим. Que permitamos que Dios haga su obra en nosotros. Да позволим Бог да извърши Неговото дело в нас. Después de todo esto, След всичко това, en versículo 10, в 10 стих, dice, algunos moraban en tinieblas y sombra de muerte, aprisionados en aflicción y en hierro, dice, por cuanto fueron rebeldes a la palabra de Dios. казва, имаше и такива, които седяха в тъмнина и в сянката на смъртта, вързани в скъпи железа, защото се разбунтуваха срещу Божиите слова и презряха съвета на Всевишния. Rebeldes a la palabra Казва, се разбунтуваха срещу Божиите слова y aborreciendo el consejo. и презряха съвета, казва, в неговия превод намразиха съвета. ¿Cuántas veces nosotros somos así, no? Колко пъти ние сме така? Somos rebeldes. Бунтуваме се. Nos rebelamos a lo que Dios quiere hacer con nosotros. Бунтуваме се срещу това, което Бог желая да направи с нас. Nos rebelamos al consejo que viene de parte de Él. Бунтуваме се срещу съвета, който идва от Негова страна. Y si en algo tenemos que ser rebeldes, И ако към нещо трябва да се разбунтуваме, son a las cosas de este mundo, това са нещата от този свят, a la dirección que lleva este mundo.
към посоката, в която върви този свят, no a las cosas de Dios. не към нещата от Бог. A las cosas de Dios no tenemos que ser rebeldes. Към Божите неща не трябва да се бунтуваме. A la palabra de Dios no tenemos que ser rebeldes. Към Божието Слово не трябва да се бунтуваме. Al consejo de Dios no tenemos que ser rebeldes. Към Божите съвети не трябва да се бунтуваме. Pero muchas veces nosotros somos rebeldes. Обаче много пъти ние се бунтуваме Y Dios nos deja. и Бог ни оставя. Vale. Добре? Tienes tus ideas, tienes tus pensamientos. Имаш си твоите идеи, твоите си мисли. No es lo que yo quiero para ti. Не е това, което аз искам за тебе. Adelante. Обаче да, напред. Es lo que tú quieres. Това е което ти си искаш. Dios no te va a obligar a hacer algo que tú no quieras hacer. Бог няма да те задължи да направиш нещо, което ти не желаеш да направиш. Te va a dejar que sigas en tus caminos, en tus pensamientos. Ще те остави да си продължаваш в твоите си мисли, в твоите си пътища. Porque es mejor que te des cuenta Защото е по-добре да си дадеш сметка de tu error за твоята грешка, por ti mismo сам да си дадеш сметка за твоята грешка y que esto te lleve a un arrepentimiento. и това да те доведе до едно покаяние. Nosotros todavía seguimos estudiando búlgaro. Ние все още продължаваме да учим български. Es verdad, seguimos estudiando, aunque no lo hablemos, pero seguimos. Истина е, продължаваме да го учим, макар че не го говорим, продължаваме да го учим. Sol y yo. Соли и аз. Y la profesora tiene una mujer de fe. И учителката е една жена на вяра. Ella tiene fe en que nosotros un día hablaremos. Вече има вярата, че ние един ден ще проговорим. Yo no tanto. Аз не толкова. Pero bueno, a mí el otro día estábamos allí en la clase. Добре, и онен ден бяхме там на урок. Y yo no he estudiado mucho. И аз не бях си учил много. Yo no soy como Pablo. Аз не съм като Павел. Soy más bien como Pedro. По-скоро съм като Петър. Fui al colegio hasta la sexta clase Ходил съм на училище до 6-ти клас y ya no fui más. и вече не съм ходил O sea, повече. no tengo muchos estudios, ¿no? Така че нямам някакво образование. Y sé hablar español porque lo aprendí en la calle, porque no И he estudiado. знам да говоря испански, защото го научих на улицата, не че съм го учил. Y utilizo las normas de gramaticales españolas porque las hablo, ya está. И използвам правилата да се говоря на испански, защото го знам и го говоря за това. Y el otro día había una situación que estábamos estudiando Обаче онен ден имаше една ситуация, която учихме, y ella me dice, esto es como es el español. и това ми казва, това как е на испански? Y yo, no, nosotros no utilizamos esto. И аз казах, не, ние това не го използваме. Y ella dice, sí, sí que lo utilizáis. Сега, да, използвате го. Y yo, no. И аз казах, не, Yo cabezón. аз съм Y claro, yo твърдоглав. empecé y ella se cayó, И тя мътна, me dejó. остави ме. Y empezamos Sol y yo ahí a poner ejemplos И започнахме Соли и аз там да даваме примери, hasta que al final nos dimos cuenta de que ella tenía razón. докато накрая си дадохме сметка, че тя има право. Nosotros mismos nos dimos cuenta de nuestro error. Самите ние си дадохме сметка за грешката си. Ella nos dejó. Тя ни остави. Y ella nos lo dijo después. И тя ни каза после. Bueno, me lo dijo a mí, que soy más cabezón. Добре, каза на мен, че съм по-твърдоглав. Dice, no, si tú siempre caes. И каза, не, че ти винаги изпадаш. Tú hablas mucho, pero siempre caes. Ти винаги много говориш, обаче винаги изпадаш. Dice, yo te dejo. Аз те оставам. Y así muchas veces Dios hace con nosotros, ¿no? И така много пъти Бог постъпва с нас. Cuando somos rebeldes Защото се бунтуваме al consejo, към съвети, a la palabra de Dios, към Божието Слово Dios nos deja. и Бог ни оставя. Nosotros mismos vamos a caer. Ние самите ние ще паднем. Nosotros mismos nos vamos a dar cuenta de nuestro error. Самите ние ще си дадем сметка за грешката си. Por los frutos, por lo que nos va a venir. По плода, поради това, което ще ни дойде. Dice, en el 12 dice, por eso quebrantó con el trabajo sus corazones, cayeron y no hubo quien nos ayudase. И казва 12, и той смири сърцето им с труд, те се спънаха и нямаше помощник. Dice que por ser rebelde al consejo, Казва, защото се разбунтуваха срещу съвета, llegaron a una situación стигнаха до една ситуация, donde cayeron където паднаха y no había manera de levantarse, и нямаше начин да станат. no había manera de arreglar la situación. Нямаше начин да оправят ситуацията. Ahora, ¿qué hacemos cuando llegamos a esta situación? Сега какво правим, когато стигнем до такава ситуация? Dios es misericordioso. Бог е милостив. Dios tiene misericordia de nosotros. Бог е милостив към нас. Y a veces podemos hacer dos cosas. И понякога може да направим две неща. Reconocer nuestro error, Да признаем нашата грешка, reconocer que no hemos equivocado, да признаем, че сме сбъркали, reconocer que hemos sido rebeldes да признаем, че се разбунтувахме y hacer lo que hicieron esta gente. и да направим това, което направиха тези хора. Dice que clamaron, Казва, че извикаха gritaron a Dios, извикаха към Господа. porque estaba en una situación donde ya no se podía hacer nada, Защото бяха в една ситуация, където вече не можеше да се направи нищо. o seguir en ese plan. И да се продължава по този начин. A veces seguimos Понякога продължаваме por nuestro orgullo, с нашата гордост, por reconocer que nos hemos equivocado, por no querer reconocer que vivimos en un error, с това да не желаем да признаем, че живеем в заблуда. seguimos haciéndonos daño a nosotros mismos. Продължаваме да се нараняваме сами себе си.
Pero qué bueno, ¿no? Обаче колко е хубаво Que podamos llegar a clamar, да може да стигнем до там да извикаме, que podamos llegar a gritar, Señor, ayúdame, да дадем този вопъл, Господи, помогни, perdóname, прости ми, me he equivocado, сбърках, he sido rebelde a tu palabra, разбунтувах се срещу Словото he Ти, sido rebelde a tu consejo, разбунтувах се срещу съвета Ти, ayúdame. помогни ми. Y empezar otra vez a caminar en el camino, empezar otra vez a caminar como Dios quiere. И да започнем отново да вървим в пътя, отново да започнем да вървим както Бог желае. Otro motivo para alabar a Dios, Друга причина за да се слави Бога, otro motivo para alabar la misericordia de Dios. друга причина за да се прославя Божията милост. Dice que Dios los libró de sus aflicciones. Казва, че Бог ги избави En el от 13. притесненията им. En el 14, los sacó de las tinieblas y de la sombra de muerte, rompió sus prisiones. И от 14. Изведи ги от тъмнината и сянката на смъртта и разкъса оковите. Otra vez habían traído presos, Отново бяха в окови. otra vez habían sido encadenados. Отново бяха оковани. Pero Dios en su misericordia, Обаче Бог в милостта си, cuando clamaron, когато извикаха, otra vez les liberó. отново ги извади. No sabemos cuánto es la misericordia de Dios para nuestra vida. Не знаем колко е Божията милост за нашия живот. Yo creo que tenemos que estar viviendo como si ya no tuviéramos otra oportunidad más. Аз вярвам, че трябва да живеем като че вече не бихме имали друга възможност. De no jugar con la misericordia de Dios. Да не си играем с Божията милост. No sabemos cuánto más misericordioso Dios va a hacer con nosotros. Не знаем още колко милостив ще бъде Бог към нас. Depende de Él. От Него зависи. Por lo tanto, tenemos que vivir Затова трябва да живеем, como si ya no tuviéramos ninguna otra más oportunidad. като че вече нямаме никаква, още повече никаква възможност. Escuchar bien, Слушайте добре. no ser rebelde. Не бъдете бунтовни. Hay otra situación, Има друга ситуация, no vamos a leerla, няма да я четем. pero solamente al final, ¿no? Само края. El 19 В 19. dice, pero clamaron al Señor en su angustia y los libró de sus aflicciones. Envió su palabra y los sanó y los libró de sus ruinas. Тогава викаха към Господа в бедствието си и Той ги спаси от притесненията им. Изпраща Словото си и ги изцелява и спасява живота им от роба. Otra situación donde también vemos que clamaron. Друга ситуация, в която също викаме, че извикаха, че викнаха. Y en todas las situaciones vemos como Dios responde. И във всички ситуации виждаме как Бог отговаря. Cuando nosotros nos humillamos Когато ние се смирим delante de Dios, пред Бог, Dios responde. Бог отговаря. Y dice que les envió su palabra И казва, че им изпрати Словото си y los sanó и ги изцелява y los libró de sus ruinas. и избави от роба. Dios está enviando su palabra. Бог изпраща Словото си. Hemos empezado la reunión Започнахме събранието, hablando de qué manera tenemos que recibir la palabra. говорейки за това по какъв начин трябва да приемем Словото. Que tiene que estar acompañada del poder del Espíritu Santo, ¿no? Че трябва да бъде придружено с силата на Светия Дух. Ahora, ¿por qué nosotros muchas veces no recibimos la palabra? Сега, защо ние много пъти не получаваме Словото? Mejor dicho, ¿por qué no aceptamos la palabra? Или по-добре казано, защо не приемаме Словото? ¿Por qué muchas veces la palabra no trae ese fruto a nuestra vida? Защо много пъти Словото не донася този плод в живота ни? Todos estamos escuchando. Всички чуваме. En todos la palabra está viniendo. Към всички идва Словото. Pero ¿por qué en unos hay fruto Защо в някой има плод y por qué en otros no? и в други няма? Vamos a mirar algunos ejemplos Нека да погледнем няколко примера y acabamos. и приключваме. En Lucas 8, В Лука 8, tenemos todavía un poquito de tiempo, ¿no? все още вика имаме малко време, не? No ha habido teatro ni canciones. Нямаше нито театър, нито песни. Es más pesada la reunión. Значи ще е по-досадно събранието. En el capítulo 8 de Lucas, В 8 глава на Лука, aquí Jesús hablaba de la parábola del sembrador, todos la conocemos. тук Исус говореше за притчата за сияча. Всички я знаем, не? Y es la parábola que mejor podemos explicar. И това е притчата, която най-добре може да се обясни. Porque Jesús mismo ya se encargó de explicarla, Защото сам Исус се погрижи да я обясни. lo que significaba cada cosa, ¿no? Какво означаваше всяко нещо. Y nos habla de un sembrador, И говори ни за един сеяч, nos habla de una semilla говори ни за едно семе y nos habla de un campo.
и говори за едно поле, donde hay diferentes sitios. където има различни места. En todos los sitios fue la palabra, На всички места стигна Словото, pero no en todos dio fruto. обаче не на всички даде плод. Aquí esto también es un campo, ¿no? Тук също това е една нива. ¿De qué manera estamos recibiendo la palabra? По какъв начин приемаме Словото? ¿Dónde nos encontramos? Къде се виждаме? ¿Cómo está nuestro corazón? Как е сърцето ни? ¿Estamos ahí junto al camino? Край пътя ли сме? ¿Estamos entre piedras? На каменисто ли сме? ¿Estamos entre espigos? ¿Entre espinos? Сред тръни ли сме? ¿O estamos en buena tierra? Или сме добра земя? ¿O nuestro corazón es buena tierra? Или сърцето ни е добра земя? Cuando está hablando aquí de buena tierra, Когато говори тук за добра земя, a mí no me está hablando de ser mejor o peor. на мен не ми говори това да си по-добър или A mí по-лош. no me está hablando de que seamos muy buenos o más malos. На мен не ми говори за това да сме по-добри или да не сме толкова добри. A mí me está hablando На мен ми говори de que si estamos clamando a Dios, за това дали викаме към Бога, si nos estamos humillando a Dios, дали се смиряваме пред Бога, si no estamos siendo rebeldes a la palabra de Dios. дали не се бунтуваме срещу Божието Para Слово. mí eso es tener buena tierra, За мен това е да имаш добра земя, donde va a haber un fruto. където ще има плод. Ahora, si en nuestros corazones hay rebeldía, Сега, ако в сърцето ни е разбунтувано, si en nuestros corazones hay las cosas de este mundo, nos enredan las cosas de este mundo, ако в сърцето ни е оплетено с нещата от този свят, si en nuestros corazones está duro a la palabra de Dios, ако сърцето ни е твърдо пред Божието no Слово, vamos a recibir la palabra de Dios. няма да получим Божието Слово No va a traer fruto. и няма да има плод. Vamos a escuchar, Ще чуем, pero no va a pasar nada. обаче няма да се случи нищо. Por eso tenemos que tener un corazón dispuesto a que Dios haga una obra en nosotros. Затова трябва да има едно сърце готово Бог да извърши едно дело в нас. No importa la situación que estés, Няма значение в каква ситуация се no намираш. importa si te has equivocado, Няма значение дали си се объркал. no importa si llevas una vida en desorden, Няма значение дали живееш един живот, който не no е пред. importa si en tu vida hay vicios, hay cosas que todavía no has vencido. Няма значение дали живот има пороци или неща, които все още не си победил. Eso no es un impedimento para que la palabra de Dios traiga un fruto, Това не е пречка Божието Слово да донесе плод. lo que es un impedimento Това, което е пречка, es la rebeldía, това е непокорство, бунта. querer seguir viviendo así, Това е да желаеш да продължаваш да живееш така. es no permitir que Dios haga una obra en nuestras vidas. Това е да не допускаш Бог да извърши едно дело в живота. Y Dios va a dar su palabra a quien esté dispuesta a recibirla. И Бог ще даде Словото си, който е готов да го приеме. Juan 7, Йоан 7, por aquí. ...16 y 17... 16 и 17. Dice, Jesús le respondió y dijo: mi doctrina no es mía, sino de aquel que me envió. El que quiera hacer la voluntad de Dios conocerá si la doctrina es de Dios o si yo hablo por mi propia cuenta. Исус в отговор им каза: моето учение не е мое, а на онзи, който ме е пратил. Ако иска някой да върши неговата воля, ще познае дали учението е от Бога или аз от себе си говоря. Dice que el que quiera hacer la voluntad de Dios. Казва, че ако иска някой да върши неговата воля, Cuando nosotros no queremos hacer la voluntad de Dios, когато ние не искаме да вършим Божията воля, cuando anteponemos nuestra voluntad, nuestros pensamientos a los pensamientos de Dios, когато слагаме нашата воля, нашите мисли над тези на Бога, la palabra no va a traer fruto a nuestras vidas. Словото няма да донесе плод в живота ни. Porque dice que vamos a conocer la palabra va a traer algo a nosotros. Защото казва, че ще познаем Словото и Словото ще донесе нещо до нас. Vamos a conocer si lo que se está hablando es cierto o no, Ще познаем дали това, което се говори е истина или не, cuando estemos dispuestos a hacer la voluntad de Dios. когато сме готови да вършим Божията воля. Es lo que Jesús estaba diciendo. Това, което Исус казваше. Dice, lo que yo hablo Казва, това, което аз no говоря, es mío, не е мое, sino de aquel que me envió, но на онзи, който ме е пратил, de Dios. на Бога. Ahora, ¿quién iba a entender esto? Сега, кой е щял да разбере това? ¿Quién podía entender si lo que Jesús estaba diciendo era verdad o no? Кой е могъл да разбере дали Исус казва истината или не? Dice que el que quiera hacer la voluntad de Dios. Казва, този, който иска да върши Божията воля. No está diciendo tanto el que está haciendo la voluntad de Dios. Не говори за това, че който върши Божията воля. El que está haciendo la voluntad de Dios Който върши Божията воля, ya conoce, вече знае, ya sabe, вече познава, ya está en el lugar correcto. вече е на правилното място. Pero dice que el que quiera hacerlo Но друг казва, ако иска някой да я върши, va a conocer ще познае si la doctrina es de Dios дали учението е от Бога o si yo hablo por mi propia cuenta. или аз от себе си говоря. ¿Por qué?
Защо? Porque el Espíritu Santo lo va a revelar. Защото Светия Дух ще го открие. Porque el Espíritu Santo va a revelar su palabra a nuestros corazones. Защото Светия Дух ще открие Словото му на сърцата ни. El otro día hablaba con Marto Онзи ден говорих с Марто y le ponía un ejemplo, ¿no? и му давах няколко примера. Tú imagínate que yo escribo un libro. Ти представи си аз да напиша една книга. Bueno, si lo escribo yo tendría que ser muy cortito, Добре, ако аз напиша, трябва да бъде доста тъничка. ¿no? Pero que escribo un libro Обаче пише една книга y lo leen dos personas. и я четат двама човека. En los dos ponen lo mismo. И за двамата пише едно и също. Pero a uno yo le explico lo que yo quiero decir Обаче на един вече му обяснявам какво искам да кажа y al otro lo entiende por lo que él entiende. и другия си го разбира както си го разбира. ¿Quién va a entender mejor el libro? Кой ще разбере по-добре книгата? Al que yo se lo explique. Този, на който съм я обяснил, не? Porque yo lo he escrito Защото аз съм я написал y yo sé lo que yo quería decir. и аз знам какво съм искал да кажа. Si tú lees estos apuntes, Ако ти четеш тези записки, seguramente no entenderás nada, със сигурност няма да разбереш нищо, porque está todo liado. защото всичко е объркано. ¿Quién lo puede entender? Кой може да го разбере? Yo que lo he escrito. Аз, който съм го написал. Y si yo te lo explico, mira, esto es aquí, esto va primero, esto va segundo, И ако аз ти го обясня, виж, това е тук, това е първо, след това идва другото, lo vas a entender. ще го разбереш. Pero si no, no. Обаче ако не. Ahora, ¿quién es el autor de este libro? Сега, кой е автора на тази книга? ¿Quién reveló este libro? Кой открива тази книга? ¿Quién? Кой? ¿Lo sabéis? Знаете ли? ¿Quién es el autor de la Biblia? Кой е автора на Библията? Dios. Бог. Joder, ¿no lo sabemos o no? Това не го ли знаем ли? Какво? Dios es el autor. Бог е автора. Hubo muchos escritores, Имаше много писатели, pero todos fueron guiados por el Espíritu Santo. обаче всички бяха водени от Светия Дух. Y el Espíritu Santo es el que nos tiene que revelar su palabra. И Светия Дух е този, който трябва да ни открие Словото си. El Espíritu Santo es el que nos trae claridad en lo que leemos. Светия Дух е този, който носи яснота на това, което четем. En Hechos 17, В Деяния 17, versículo 11, 11 стих. bueno, 10 y 11. Добре, 10 и 11. Dice, inmediatamente los hermanos enviaron de noche a Pablo y a Silas hasta Berea, y ellos, habiendo llegado, entraron en la sinagoga de los judíos. Dice, estos eran más nobles que los que estaban en Tesalónica, pues recibieron la palabra con toda solicitud, escudriñando cada día las escrituras, para ver si estas cosas eran así. А братята незабавно през нощта изпратиха Павел и Сила в Берия, които като стигнаха там, отидоха в юдейската синагога. А беряните бяха по-благородни от солунците, защото приеха Словото с голяма готовност и всеки ден изследваха писанията, за да видят дали това е вярно. Había un interés, Имало интерес, había un deseo имало желание de saber si lo que estaban escuchando era o no era así. да видят дали това, което са чували, е било или не е било така. Tiene que haber un deseo en nosotros Трябва да има в нас едно желание de comprobar lo que se está hablando. да изпитваме това, което се говори. No te conformes simplemente a escucharlo. Не се примирявай просто да го чуеш. No te conformes a que te hablen y ya está. Не бъди доволен става само да ти говорят и готово. Sino que tenemos que estar escudriñando las escrituras. Но трябва да изследваме писанията. Tenemos que estar comprobando si lo que nos están hablando es correcto o no. Трябва да изпитваме дали това, което ни говорят, е правилно или не. Tiene que haber un deseo en nosotros Трябва да има желание в нас por la palabra de Dios. за Божието Слово. Tiene que haber hambre por la palabra de Dios. Трябва да сме гладни за Божието Слово. Tiene que haber deseo de saber si es correcto o no. Трябва да има желание да знаем дали е правилно или не. Eso va a traer fruto también a nuestras vidas. Това също ще донесе плод в живота ни. Pero si nos conformamos simplemente a estar aquí un domingo y ya está, Но ако се задоволим просто да бъдем тук една неделя и толкова, si nos conformamos simplemente a, bueno, sí, muy bonito, hoy ha sido un tostón, ако сме доволни просто с това, ами добре, беше хубаво, тук беше супер, no va a pasar nada. няма да се случи нищо. Tenemos que escudriñar la palabra. Трябва да изследваме Словото. Tenemos que comprobar si lo que se está hablando es así o no. Трябва да изпитваме дали това, което се говори, е така или не. Porque eso va a traer fe a nuestra vida también. Защото това също ще донесе вяра в живота ни. Dice así que creyeron muchos de ellos, mujeres y mujeres griegas de distinción, y no pocos hombres. Казва и така, мнозина от тях повярваха, както и от високопоставените гъркини и не малко от мъжете. Hubo un fruto de fe. Имаше плод на вяра.
Yo el otro día pensaba, ¿qué puede ser la semilla en la parábola del sembrador? Аз оня ден си мислех какво може да бъде семето в притчата за сеяча. Se habla del sembrador, Говори се за сеяча, ¿no? Dice la semilla que es la palabra de Dios. казва, че семето е Божието Слово. No tanto que puede ser la semilla, ¿qué puede ser el fruto de esa semilla? И не толкова, нали, кое може да е семето, кой може да е плода от това семе. ¿Cuál es el fruto de la palabra de Dios? Кой е плода на Божието Слово? ¿Cuál pensáis vosotros? Какво мислите вие? ¿Cuál? Кой? Marto, ¿cuál piensa? Марто, кой? Никой. Para mí es la fe. За мен е вярата. Dice, la fe viene por el oír Казва, вярата идва от слушане y el oír por la palabra de Dios. и слушането от Божието Слово. Entonces lo que va a producir en nosotros Значи това, което ще възпроизведе в нас, es un fruto de fe, това е един плод на вяра. fe en Cristo. Вяра в Христос. Dice, y el justo por la fe И казва, праведника чрез вяра vivirá. ще живее. Y si retrocediere y si se И, marchara atrás, и ако се обърне, no agradará a mi alma. няма да благоволи в него душата ми. Por lo tanto, para que damos la importancia, ¿no?, de recibir la palabra de Dios. Затова отдаваме такова голямо внимание на това да се приема Божието Слово. Y esto es lo que yo quería compartir. И това, което желая да споделя. Que no nos conformemos simplemente a escuchar y ya está, Да не бъдем доволни просто с това да чуем и готово. sino vamos a poner por obra. Но нека да поставим действие. No vamos a ser rebelde a su palabra. Да не се бунтуваме срещу Словото. Vamos a escuchar el consejo. Нека да послушаме съвета.